Здравейте! Ако сме тренирали заедно или ако ще тренираме заедно, със сигурност ще се случи да правим масички. Ще минем през няколко опорни точки, защо си избираме масичката и присъства толкова често в нещата, които правим. Едното нещо е, че заради естествената форма на гръбнака, по-точно гръдния дял, горната му част, той седи леко сгънат, оттам имаме едни рамене напред, зоблен ни е гърба, хлътнали са ни гърдите, което на мускулите се отразява така, че имаме едни скъсени гърди, скъсени рамене отпред, скъсени бицепси и колкото повече време прекарваме в тази позиция без да излизаме от нея, толкова по-трудно става да излизаме от нея. Масичката представлява това нещо, опираме се на длани, опираме се на ходила и се дигаме таза горе-долу на нивото на гръдния кош и коленете. Целта на това е именно да разтегнем мускулите по предната част в ситуация, в която те продължават да са активни, предвид, че пасивното отпускане на тия мускули ще има моментен резултат, но в дългосрочен план искаме да имаме добра пропорция на сила задна част на тая става, предна част на тая става. Затова масичката е толкова добър вариант. Нещо, което също ще влияе на дължината на тия мускули и ще има по-голяма преносимост към други спортове, с които се занимаваме, или пък просто по-добър усет за работата на таргетираните мускули. Ще бъде въртенето навън. Заради залавните места, мускулите по предната част на тялото, освен че предизвикват зобления гръб, хлътналите гърди, предизвикват и това завъртане навътре. Та е добра идея да започнем усилието да се качим на масичка с завъртане навън. Ориентир за това могат да ни бъдат лактите или ямките на лактите. Ако сме завъртяли навън, ямките ще сочат напред или навън. Нещо, което е добре да следим, е да не ни се качва по-високо корема, отколкото гърдите. Не зависи толкова от размера на корема, колкото от наклона на таза. Също нещо, на което сме обръщали внимание и преди. Ако сме се виждали, искаме да имаме наклон назад, т.е. търсим хлътнал, скъсен корем, за да сме сигурни, че фокуса ни е горната част на гърба. В противен случай работата ще ни бъде предимно от кръста, а това искаме да го избегнем, защото пък той през деня седи скъсен и претоварен. Масичката ще ни изглежда така, за който е лесно, може да играе с това къде са краката. Едни изпънати крака напред ще направят нещата по-трудни. Също нещо, което влияе много, е темпото. Може да си играем с ключови паузи горе и като цяло да се движим по-бавно, което също ще направи нещата по-трудни. Успех! Дайте обратна връзка дали е полезно.